отношение представянето, значи има два типа представяне. С национални щандове, на големите изложения. Лондон. Бяхте ли? Бяхте ли на тях? Милата година. Милата година. Къде? Швейцария. Това не е национални щандове. Ние там не сме участвали. Швейцария. Може някой фирма си е направила щанд, това значи, че... Сега, тук въпросът е такъв, как ще разходваме средства, които разполагаме, ефективно. И второ, защо трябва да участваме на изложение, където участват една или две фирми само. Значи, ако една или две фирми участват само, значи няма интерес към тези пазари и по-добре да участваме другаде, където има интерес. Говорим за ефективно разходване на средства. А понеже казахте, че тези пари, които са платени с приходите, не са отредени на програма, от бюджета на кое ведомство са дадени на Държавна агенция по туризъм, преди да бъде закрита, от Министерството на икономиката и от каса отчетени всъщност. 2008 е стартирано, 2009 ли са отчети от бюджета или човек да става година? Значи част от съобразно договора, който е бил сключен на времето, имало е 60% авансово плащане, което е направено от Висшата държавна агенция по туризъм. След приемането на клиповете, тяхната доработка с според изискванията на оперативна програма регионално развитие, са платени от бюджета на Министерството на икономиката, енергетиката и туризма. Нормална ли е цената според мен? Цената е на база, цената е знаеме, цената е на база проведена обществена поръчка, така че това е най-добрата цена, която е била предложена тогава. Значи аванс е платен 2008, финалното плащане е 2010. Казахме, че при предното правителство са били готови и изработени клиповете. И сте ли казали дали на вас ги харесва? Значи, те тогава са изработени, след това се доработваха. Сега вкусове много. Лично на мен има моменти, които много, в по-голяма част ми харесват. Но така или иначе, има комисия, която оценявала, която си е давала забележките, предложението за доработка, така че това не е еднолично решение, някой да е казал на мен ми харесва, на мен не ми харесва. Това е било колективна работа. Естествено е, че България като потенциал има какво да бъде включено и друго в тези клипове, но така иначе това си е един това дали харесва някой или не, това си е много индивидуално. Това не е първият етап, значи това се предвижда на 9 юни другата година. Извършванията, репортажите от посещените на снимачни екипи, това са преките резултати от проекта и естествено ефекта, който се търси, именно утвърждаване на имиджа на България като целогодишна туристическа дестинация. Всъщност проектът е доста малко време има вече до неговото финализиране, до средата на другата година. Поето, че не интересува. Преките резултати от този проект са излъчвания на две вълни по 4 паневропейски телевизионни канали. Излъчванията ги видяхте, 3166 излъчвания, 3 репортажа, посещение на 3 снимачни екипа, онлайн кампании. От общо 15, това е 6. Тя защо не го каза това? Продолжение следует...
отношението? В момента предстои обявена обществена поръчка за организация на посещението на снимачите екипи в България, което ще се открие през септември. Поръчах Греки Банско, ще се покажа. Тук говорим за градове, не за курорти. Програмата Евроситис. Програмата Евроситис не е. Метрополитен планира два града, а предаването Спорт Трип вероятно ще бъде застегнато и сега. Добре, и само искам да кажа. Нека да го кажа до край и ще ги отивам. Освен това, харесва ли ви това лого, което е толкова трудно да се идентифицира какво е, дали е баница, дали е роза, дали е някакви баници. Това лого за щастие не е направено от вас и вие не сте участвали в него. Искам да ви кажа, че то е безобразно. Нищо не ни подсказва това лого за тази красива страна с голямо историческо. По отношение логото ще имам да говоря веднага. Предстои стартирането на проекта за брандинг на България, където един от елементите е анализ на сегашното лого и евентуално разработване на ново. Право! Право! Освен това, тази обществена поръчка, от сега мога да ви кажа, че тя е станала в България и че не е имало външни участници в такава обществена поръчка. За кое? За логото ли? Не. Моля, за обществената поръчка, за тези клипове, за тия клипове. Защото най-важното е, че тия клипове показват почти едно и също нещо. Това, което ми хареса в изказването на министър Трайков сутринта по телевизията и тук, че това е целогодишната рекламна кампания за България. В една целогодишна рекламна България кампания не може да влиза само манджи, да влиза примерно нестинарки, а трябва да влезат и други елементи на туризма. Туризма е много голямо нещо. Вътре има. Ние имаме прекрасни хора на науката. Не се показва наши познати лица, които провеждат или изнасят някъде беседа. Те всички са членове на няколко хиляди световни организации на научни дейци по света и европейски. Те са членове, а някои от тях са в ръководствата. Те не могат да използват този клип, като отидат и кажат, искаме да докараме събитието в България и да покажат този клип. Това е невъзможно. Ние бяхме и все още сме в някои спортови водище. Ще ви кажа нещо, което ще ви достави удоволствие. Сега в Ост-Енде се взе решение по наше предложение Европейското първенство по брит ще бъде в Албена. Това е реклама. Ще има Евроспорт излъчване. И ние по Евроспорт вместо да показваме нестинарките, които някои хора няма да разберат, защото тия боцоноги мъже и жени газат някакви огнови. Значи някакви страхотни спортни събития, които стават в България. Имаме световен волейбол, шахматисти и така нататък. Извинявайте, тия клипове няма да ни свършат работа. Но искам на всички да кажа, че откато има това ръководство на това министерство, специално и неговият заместник министър по туризма, например нещо, което също не е правено до сега, бяха подкрепени в ИМЕКС. Едно прекрасно представяне на България и вашето министерство заплати разходите, наистина след това ние си възстановихме всичко. Влезе в най-големия справочник ведук Кътри Пейч, която е прекрасна и за която получаваме поздравления. И най-важното е, че такава организация като ECM, European Cities Marketing, която е изключително мощна и която прави маркетингова дейност за туризъм в европейските градове, България вече е член. Това са добри новини, които с ваша подкрепа успяха да се осъществят. Така че не приемайте, че искам да отправя тия неща. Но, честно казано, никак не се хубави. Това е което ще ви кажа. Благодаря ви.